Никола. Здравей, Гала. Здравей, Никола. Как си? Значи, много съм добре. Искам да си представиш един сценарий. Вече спазваш режим от известно време. Да. Обаче ти идва много на нагорно и се чудиш е. Какво да направиш. Абсолютно. Искаш вече да отидеш да изядеш една пица, бургер и люнене. Искам. Обаче сещаш за мене. Звъниш ми, абе Никола, много искам да изям нещо лошо, ама да не си развалям. Ма да не е лошо. И аз ти казвам, Гала, имам нещо по рецепта на моята баба Есперанса, това е мексиканската чудесно. Ми баба, което е борито с бавно печено пивешко. От което може Валю, да донеси ми шапката мексиканската и двете и да започваме. Борито с бавно печено пилешко. Точно така. Сега, ето тук я започваме първо с... Преди да почнеш само да честим на Наско, днес има празник. Наско не дойде днес да готви, защото ще трябва да черпи и така, виж как се измъкна. Той сигурно започна от рано, да ни е жив и здрав. Да. Така, започваме с какво? Започваме с пивето. Ето тук имам пилешка паржола от бут. От бут се получава по-вкусно. Може да си направим и от филе. Започвам да вкусявам с всичките подправки. Кимиона от баба Есперанса, нали? Благодаря. Ще е малко трудно, може да я метнеш някъде, но аз ще си стоя с нея. Аз ще видим как се справя. Кимион от баба Есперанса, добре. Кимион, канела. Канела много обичат да слагат в месата мексиканците, не знам дали знаеш, като не се не, прекалява знам, с нея. Не, знам, че слагат канела, да, знаеш, да, в каймата. Но и мексиканците. Риган сушен, лайм. Лайна също има много любим. Ето така малко коричка. Риган, па въобще не слагат, сега си го измисли. Не е вярно, баба така ми е казвала. Добре. А тя е мексиканка жената, добре. Така че с нея не може да справиш. Щом баба казва. Така, малко и от сока на лайма. В... О, браво. В чили конкарнето слагат тъмна бира. По принцип не е традиционно за мариновано на пилешко месо тъмната бира. Гледам но... и не вярвам на очите си. Само Гери дойде до кухнята, не Анди. Погледни какво става, милата. Да, това е интересно. Тя се снима. Гери, добре ли си? Нещо не си се нахранила добре тук с тези. Да. Тя има работа и аз се замествам. А, това ли било? А, но да. Гери доста по-тактична от Анди. Анди вече щеше да умела да, тук да. Половината кухня. Абсолютно. Дано се е заета. Какво правиш още сега? Слагам и малко халапеньо, за да ни е лютичко. О, браво, браво, браво. И сега това месо. До тук размесвам... е здравословно, съгласна съм. Така. Изпичаме го на 180 градуса за около час и половина, два. Трябва да се получи едно много хубаво крехко месце. А дълго време ли го мариноваш? Колкото повече, толкова по-добре. Ако имаш едни 12 часа да го мариноваш, най-добре, мариноваш да. 12. Ако не, час, час и половина също би било достатъчно. Сега така, да си направим самото борито, което ще бъде пълнозърнесто. Просто се смесват зехтина, бакпулвера, слага се малко бакпулвер, не искаме да ни станат като пърленки, трябва да е тънко тесто все пак. Сол и зехтин размесваме, докато се получи ето такова сравнително твърдо, нелепкаво тесто. Оформяме си една топчица. Ето така, в обилно количество брашно, пак пълнозърнесто. Знаеш, в пълнозърнестото има повече фибри, по-малко въглехидрати, по-бавно се освоява от организма. Твърдичко трябва да бъде. Така ли трябва да? Да. И започваме да си го разточваме. И се разточва. Аз мислях, че няма да може да се разточи. А, може, може. Даже то е по-меко от тестото за паста. Като имаш предвид, да, че тестото за паста се точи на ръка, това няма абсолютно никакъв проблем. Малко е по-трудничко. Голяма питка трябва да стане. Да, в нея ще си завиваме всичката плънка. Баята ничка правиш, виждам. Успяваш. Доста тънка трябва да е, защото браво. Това е тесто, което няма да бухне. Тоест, ако е по-дебело, е много възможно да остане гледало. Това няма да се събере сега в тигана. Тигана ли ще го правиш? Се. Имам такава операция на очите. Сложили са ми такава рулетка да, от тези инфрачервените. Сещам се много добре. Сега, като не се събереш, видиш как ще ходиш да коригираш. По-малко зехтинче. Малко прекалих. Да. Така. Ето. Браво, бе! Точно. Горе-долу, 2-3 минутки от едната страна, 2-3 минутки от другата страна. И имаме... И имаме борито. Ето такива. Хрупкавки ли? Хрупкавки ли или не? Мекички не, са. Не, така ли? Да. А така, за да може да се завие вътре все пак. Така, за малко ще покажа как да си го увиеш с хартия, за да стане по-лесно за ядене. Ами да, и за да изглежда истинско. Въпреки, че малко напомня на дюнер, като го увиеш в хартия, но...
Това е сега бобената паста. Просто всички продукти за бобената паста съм ги пасирал, без да изцеждам боба прекалено много, за да стане ето така малко, малко по-редичко. Редичко, да. Намазвам. Отгоре си слагам малко айсберг. Все по-симпатично ми става това бурито. Сега като извадя пилето, стане още по-симпатично. Така, ето ми го пилето. Останало ми е малко сосче от него, което е хубаво ето така да си начупим пилето в него, за да може то да го поеме. Това е много вкусно сосче. Не трябва да го пренебрегваме. Виждам те без да те гледам. Усещам, че пристигаш. Гледай. Чу за, за кухня мексиканска, говори Манди. За текила даже никой нищо не е казал. Чух, че някакво да? Парти се случва тук и реших да инспектирам. Имате ли нужда от моят капацитет в всякакви... краставичка ли за вас? Не се притеснявай, Анди. Аз... Да, нямаме нужда. След малко ме чака нямаме. Рубрика сили трябва айде, да имам. Добре, вземи една краставичка. Дай. Пази буритото, че страшно. Да. Така, ето слагам чери доматчета. Никола, дали не трябва да го обърнеш? Трябва, да не се изгориш обаче. Мама, мога и да се изгора. Ето слагам и царевичката. Виж как стана приятно кафявичко. Да, така трябва да бъде. Слагам ти малко халапеньо, знам, че обичаш. Много. И кориандър. Кориандъра за баба ми Старанса. Ах, този кориандър служи повече, защото никой не еде, само аз ям кориандър. А, добре. Така, Анди, яде. Не. Така. Ето сега, завивам го. Е, като горе ще е такава да кухня, кориандър трябва да има задължително. Естествено. Така вярно за прилича на дюнер, обаче пък лесно много ще се хапва. Лесно за ядене. Ето така го подпъхвам, донавивам го. Буритото ни е готово. Браво! Сега, има и една бонус рецепта, която е крем карамел, който е до някъде диетичен, но пък е здравословен. Те не винаги се припокриват. Да. Започвам с 3 яйца. Кое ме е здравословно, така че сложиш захар сега? Сега няма да сложа захар. А? Ще сложа агаве. Ето ми го агавето. А става агавето... ли? Няма да имаме карамелизиране, но нищо. Имаме карамелизиране. Сиропа от агаве направо си го слагаш в касеролка и го готвиш като захар. След това... Наистина, карамелизиране ли? Да, става. След това слагаш малко вода, гореща вода на карамела, иначе става на кристали, и го оставяш с ето такава консистенция. Когато е с такава консистенция, не ти остава твърд отдолу карамела и всичкия се втечнява и се получава онова хубаво точно сочи. Точно като крем карамел, да. Да. Браво. Сега аз съм приготвил един крем карамел, малко ванилия слагам, който съм направил само от белтъци, за да бъде още по-протеинов. Аз даже си слагам и протеин с вкус на ванилия. След тренировка ядеш един крем карамел, отиваш на работа и си готов. Тоест можем да направим крем карамел само от белтъци, не ми е хрумвало да направя така. Можеш, да, да. Не е толкова вкусен, признавам. Този не е, само пък... тук сложихме яйца, както си се прави. Да. Но сироп от агаве вместо захар. Сиропа от агаве, той също има така наречения нисък гликемичен индекс, да. Тоест не ти вдига бързо инсулина, да, инсулина, не хващаш не диабет, да. Засищате за по-дълго и така нататък. Не трупаш мазнини след спината. Слагаме вода горе-долу на 2/3 от шоличката. Точно, печем. Както си се прави. Няма както нещо... Имаш ли направено да видя как имам. Ето тук един готов крем карамел. Виждаш ами как се разтекло сочето. Ами гледай, то си има и карамелизираната част отдолу истински. Боровинките. Може браво, дори истински. Горски плодове. Ей, това е. Махаме шапките и след рекламата отиваме в рубриката на Анди. Soy capitán, soy capitán, soy capitán.